Въпреки прииждащата вълна на заразата, здравният министър увери. Място за тревога няма. Искам хората да са спокойни. Знаем какво се случва, знаем как да го овладеем. Най-сериозна е ситуацията в болниците в Кюстендил, Бургас, Шумен и София. В Пирогов са заети половината от леглата за COVID пациенти. Здравното заведение обаче е подготвено да ги увеличи. Уви, бройките наподобяват тези на октомври месец и не мога да скрия притеснението си от това. Критични места не бих казал. Имаме места, където натиска е по-голям, където имаме запълване на определения капацитет от легла и правим в момента трансформации, така че този капацитет да бъде увеличен. Освен увеличаване на хоспитализираните, ще нарасне и броят на по-младите пациенти с по-тежко протичещо заболяване, прогнозират математици. Причината са новите щамове на вируса, с които ще скочат и данните в дневната статистика. В следващите 3 седмици броят заразени ще се, покачва експоненциално. Може да стигне нива между 5 до 8 хиляди, в зависимост от това дали сегашните ограничения ще се забележат при тестването и зависи колко се тества. До средата на април може да очакваме драстично покачване на смъртността, да стигне между 250 и 450. Въпреки мрачните числа, нови ограничения за сега няма да има. Виждате какво става в западните държави, които са с много строги мерки. Резултата е никакъв. Тоест, мерките не помагат. Отиване на заведение, това е нещо, което правиш по избор. Имаш желание, отиваш. Притесняваш се, не отиваш. Докато в болницата отиваш почти винаги тласкан от някаква нужда здравословна. Не е добре, че се отлагат плановите операции. Най-леките неща, които могат да се направят сега, без да се утежнява икономиката, е незабавно връщане на всички гимназисти вкъщи. Децата от 5 до 12 клас могат да се грижат сами за себе си. Разговори за ограничаване на присъственото обучение за сега няма, подчерта здравният министър. Все още обаче се обмисля отварянето на нощните заведения. Анализите винаги се правят до последния ден, когато се издава заповедта, така че нека да не бързаме за 1 април. До момента за вакциниране срещу коронавируса са се записали 60 000 души.